Ще я кепна. Браво е. Браво та. Браво е. Въйцата само. Браво е. Супер си бе. Първата въченка за годината. Браво. Отпри си я някъде. Да оставя водата да не... Така. Къде бигела е отворен, къде държи? Сигурно на върха. Ага. Чай да я откача. Супер риба. Браво. Браво. Само да я откача. Можем да я видим? Да бе, ще я откача само. Една снимка ми направи. Тя си единична кука. Естествено. Хващана е. Чакай. Успокой се, де. Чакай, ще пусна. Спокойно. Хващана е, да. Виж, тук и го няма това. Да. Така. Пускай това. Лесно. Чакай, че някъде поне е оплетено. Така. Давай. Страхотна хубавица. Виж какви петна има тук. Да. Ще тръгне. Газ. Приятели, там ме проследи. Много добра риба, обаче мисля, че ме видя. Рибата наистина беше много добра. Може би към 30-40 см. Ще сменя премалката. Ще пробвам с ето това на сивич гирст. Рибата наистина беше много голяма за реката. Много добра риба. Обаче мисля, че ме видя. Сега ще се опитам да й подам. Лесната се оплете в най-неподходящия момент. Отново е оплетена. Следи? Не! Отказва се. Не мога да разбера. Ободена ли е? Или има нещо друго? Сега ще пробвам да й метна силикон, като за последно. И ако не стане, продължавам напред. Една либра ларва. 30 мм. Оп. Това не трябваше да става. Нямаше как без да мокрим ръката. Не мога да се я нанижа.
Така. За сега няма никаква реакция. Мисля, че удари. Ето я. Ето я. Брутална риба. Брутална риба. Една страхотна 30. Газ.